Така. Здравейте хора във второто видео на моята Fortnite поредичка. Искам заедно да погледна вие как виждате. Да се постарая колкото се може по-добре да виждате. Ако гледате, това са големи късметли, защото толкова много пъти се опитах да го направя, че дори не знаете. Дори не можете да си представите колко пъти се опитах да го направя. Да се получи сега. Някакъв ерор ми излиза. Ако някой може да ми помогне, ми напишете в коментарите, моля ви. Какво е ерорче? Ми излиза. Но сега reload. Но да, хора, както видяхте в миналото видео, включих коментарите по някакъв начин. Още си рекордва, окей. Още рекордва. Ими, което е добре. Ама то спря да рекордва на 10 минути. Път. Не знаете колко... Мисля, буквално сега ще ви кажа колко е часа. То ви това видео ще го видите утре, на следващия ден. Но при мен сега е 20:30. Аби ще го видите утре в 10 часа с премиера. I think. Нали, смисъл... Аз не знам дали ще говоря, дали се случва като миналия път. Че тогава малко... Може да стане... Той май няма майк, Nigga, shut the fuck up! Ето го също се случи. Мисъл... Аз си знаех! Нали... На мене ми беше ясно, разбирате ли? На мене ми беше ясно, че така ще се случи. Сега, ако моя лефне... Това ще е топа, брат. Топ. Знаеш ли, защо всички искат да скачваме там? И миналия клип скачахме там с Соня, другия. Хора, как се разбрахме една игра ще играем, защото ви казвам пъкът. Така че и днеска една игра и качвам видеото. Сори, между другото, ако лагва или е гадна графиката, но не мисля, че ще е гадна графиката. Тя и да е гадна, ще се оправите и че спокойно няма да е така завина и продължайте да си гледате клипа. Защото няма смисъл да не го. Оп! Оп! Дърбал год дет. Той да не го докосна, брат. Къде има чест? Тук няма чест. Отдолу. Може да ще лепне, гледате. Пистолетче. Къде чуят тия хора чест? Между другото, днеска имаше нов апдейт на Fall Guys. Който аз много харесвам. Дори не го видях. Да, няма значение. Дори не го погледнах. Но няма значение, изглеждаше добре на трейлър. То няма трейлър, гледах един стрим в YouTube. Да, хора, както виждате, вече съм с ейм, махнах си кросфиера. Така че вече можем да виждате ейма. Защото видях, че в миналото видео не сте ми виждали кросфиера. И явно заради това. Не сте ми виждали кросфиера просто. Да кажем. Вече... Извинявам, братля. Аз трябва да си взема револвер, защото... Явно ще съм добър човек. Ма къде има?
не виждам често, бе. Буквално... Чувам сякаш... А дали на тавана няма нещо? Да, то може и на тавана. Така, уикън на банка. Лошо. Лошо, защо го запях? Направих ясно. Ограничение. Пишете между другото под този клип от коя платформа снимате, али ако снимате, и от какво играете. Моля ви, кажете от какво играете, само да си видя едно нещо. Настройка. То не е настройка, да, ама... Ще трябва да се изключа целия контролер, брат, то това вече ме дразни. Още снимам, окей. Още снимам. Още живеем, хора, още живеем. Може това да е късметлийския момент на земята, на цяла земя. Идвам, братле. Само ми кажи да е. Викам дългато вам. Дългата я па. Хора, накрая ще ми го... Гледах стрима. Не стрима, клипа. Добре, знаете какво се прави. Какво, ще ма стреляш ли, брат? Ще ма стреляш ли? Ма стреля той човек. Ма стреля. Ти ли, братле? Там къде не се осера. Сега ще не може така. Страх се! То беше най-добро. Имах късмет, че това беше. Това не мога да отеля. Окей, фри, много яки работи. Окей, това са си доста добри работи. Така, дай да презаредим каквото има на презаредение. Какво ми маркираш, брат? Абе, какво ми маркира, пича? И да, между другото, да не ми се скарате, че съм пропуснал нещо. Вече са променили бутоните. Примерно, вижте R2, вижте как изглежда. Променили са вида на бутоните. Нали, R2 изглежда тези. Вижте. Само да доближа. Вижте тук долу. Добре, не мога повярвам. Мисля, че оцеляваме по-добре в момента от миналата игра. OBS, между другото, има някакъв ерор. Моля ви, пишете в коментарите какъв ще е ерорът. Моля. Така че, да. Има един, дето... Аз имам ужасен. Не ми пука, че съм на контролер. Това трябва да взема гра апарат този да го... Какво стана, бе, брат? Дори да дадах на пратка. Аз не знам дали го взема. Явно не. Явно няма да взема. Пистолетът ти... Може ли? Може ли го взема? Не, нещо какво няма да си го взема. Тебе те гръмнах. Тебе те гръмнах от боя, брат. Брат! Добре, най-сетне първи хит за играта. В това не мога да го гледам, чек. Оп! Няма значение. Така,
got stuck in the... Аз не знам. Това не е със между другото. Дълго мислите, че ще е със. Дет. Аз го водя, бе. В смисъл не, че го водя, аз го керия направо. Никога не съм знал, че това взимам по 2 патрона. Хора, спомните ли с предишните клипове, когато бях в бебенца, буквално се дискриминирах на тези филми? Това легендарка ли? Ооо! Фри! Просто ти. Ууу, 6! Майкъл! Окей. Тука някакво кемпи. Иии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 иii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 l За сега не ми е спрял все още. Оу, не мога да повярвам, гайс. Невъзможно, и аз ще да се боксна да видя. Дали не ми е спряло. Хора, между другото май не ми е спрял. Чувате ли ме? Чувате ме? Оу, 11 минути! Вкусотия. Не ме би, братле, не ме би. Ей сега идвам. Късам. Брат. Аз имам шоколадки. Даже мати. Дай тази работа. И да го гокаме, батко. Това не беше добро. Я вижте какво е там. Как го... Спасих това да го пърдата. Те да няма значение, хора. Що пак чу... Шах да кажа, що пак чувам легендари. В този свят, между другото, никой не е умирал. Той умря, 19. Ако ягна това обаче. Ах, ме удари. То между другото нормално не ми лагва. Днеска почна да ми лаги. Не знам, пишете дали имам вирус на компютъра. Мисля, защото всички казват, че като ти лаги, нали, има 120 FPS. Всички казват, че... Така, ако аз умра в тази игра, просто ще има Тифу и Нинджа на едно човек, смисъл. Просто няма шанс. Добре, рисковам, отивам да рисковам, брат. Аз отивам да рисковам, брат. О, здравейте, момчета! О, Травис! О, не! Бин ме, Травис Скот! Бягай. Те, не че никой нямаме. Види, просто си поп-ъп на минитата на спокойствие горе-долу. И почвам да бегам. О, здравей. Да, аз ще взема правата, брат. И почвам да бягам. Аха, ето го. Ето един. Там една мишка е. Сиза! То хубаво, ама и тук има човек. Те, че и от тук трябва да се добавя. Много добра идея. Че добра е! Не. Да.
Окей, сега от тук има снайпер, така че... Ето че щупи рампата, лад. Кой стреляш? Те мене ли се опита да стреля, че не мога да разбера? Между другото, все още прав клип. Представете. Абе, ти нарочно ли го чупиш, бе, мой? Ти нарочно ли го чупиш, брат? Давай, идвай. Не го чупи, мога да едитна. Споко, не съм като тебе. Брат! Отивай на тая рампа, братле. Брат, отивай на тая рампа. Писна ми от тебе, честно си казвам. Напълно честно си казвам, че ми писна. Просто не ми писна. Честна дума, че ми писна от тебе, брат. Просто честна дума. О, в нея ръшкат! Брат! Мета съм под голямо напрежение, брат. Опа! Обуха ма. Обуха ми чорапити, хора, обуха ми чорапити. Тая игра ще е много дълга. Ама това ще го отрая. Ама те май не знаят, че той е тук обаче. Ох, каквото направиш на дейли това. О, не видяхте снайперче. Видяхте снайперче. Всичко е свършено, братле. Всички видяха снайпера. Или пак не? Окей. Аз съм лъки между другото. Дай! Снайпри го! Беше кракнат! Какъв е шанса да не го... Супер, сега не мога да си видя и дали записвам. Ужас. Ужас, хора! Ау! Добре, 2 в 1 съм май. Да. Май. 2 в 1 ли са всъщност? Но съм бъркам. Е там на човек. Еми Тифото и Нинджа ми скочиха. Тъй че... И сега тук има човек. Не, то е добре. Супер. Това означава. Добре, да не си помислите, че го казвам, защото искам да умре наша. Какво правиш сега? Тя обаче не мога да разбера какво прави. Ти верно ли обаче? О, аз забравя. Абе! Fortnite е много яко да му проверяват инвентара на това, който гледаш мъртъв. Не, точно бре. Окей. Той беше много съм, няма значение. Окей, хора, това ще е от клипчето. Това ще е от клипчето. Надявам се да ви е било забавно, яко и... много яко. И да сте се забавляли докато го гледате. И... големи сте късметли, хора. Много големи късметли сте, все още рекордвам. Да, хора! Това ще е. GG's.